Добре дошли в новото видео! Днес е 1 юни и сега идваме на кино и това е първия ден от Бебкиното пътешествие до София. Бебкиния престой в София. Дешичка! Отиваме да гледаме какво беше някакви овце. Детективи някакви. Някакви овце детективи. Само това беше единствения детски филм след 6 часа, защото аз бях на работа днес. Ще ни виждате само вечер. Вълнуваш ли се? Много. Ще баваме пуканки. Да. Айде. На малки и големи 4,99 евро за билет, а на бара специално детско меню с близалка и плодово пюре. Най-големият ми обем и като мен е малко единак. Хареса ли ти филма, Како? Много. Имаш си балони, а? Подаряваха на децата в киното балони. Беше много интересен филм, на мен беше интересен. Тук има 5000 човека в този мол, честно ти казвам. Ето какво ще вечеряме. Защото Хепито и Боратата имаха огромна опашка. Ето зайчето какво ще яде. Мислех да я вода на Хеп или на Бората и то примерно в 9 часа имаше 50 човека опашка и на двете. Просто невъзможно. Какво искаш сега? Да нарежеш динята. По какъв начин? Кажи ми. Или по... Има два начина, по които искам. Един Така. от двата. Един е, нали, е така да е голямо. В смисъл, парче. Пак е Да с си го ръпаш. Да. Хармоника. Да. Добре, така ще бъде. Добре. Добре ли е? Не е на хармоника, ама така реших. Май добре, горе-долу. Като за пролетна диня почти. Е така искаше да е нарязано. Ето така. Това искаше, нали? Да, защото иначе ето тук съм умазана. Какво играме? Кент? И как се справиш? Не знам. Феноменално. Горе-долу. Инкредивле. Затворено е. Бивано. Чакай! И... Така ли? А? Значи 40 е 10 по 4. Да. И как тръгна знаеш, че е 44? Ами, защото 40 плюс 4 е 44. Добре. След това 44 плюс 4 е 48 и 48 плюс 4 е равно на 52. Добре. Когато А как сложим знаеш, че е точно 13? Ами, защото като стигнеш до 10 имаш още 3 числа. Браво, супер. Много правилно. Това беше прекалено сложно, аз нищо не Това е разбрах. много... Само искам да кажа, че минава 2 през нощта и ти учиш как да смята. Не е интересно. С деление. Но не е интересно. Така. Като имаш деление е така, А играеха карти по принцип. така ще ти го пишете в училище, винаги се почва от ляво надясно. И се взима първото число. Ма тя не знае ляво и дясно първо. Как да? Вярно! Стига, знам! Цялата съм мокра от главата до петите, чорапите, обувките, косата, абсолютно всичко ми е мокро. Супер много вали, аз съм на работа, толкова много ми се спи, че главата ме боли. Знаех, че Бебка като е в нас няма да се наспивам, ама с нощи играхме до 2 и нещо карти. След това с батко си учиха на някакви задачи по математика. Сега закусвам този половин сандвич с рибатон. Взех си едно кафе от улицата, защото станах в 8:15, а трябваше да излезна към 8:30 и в нас нямаше време. И така. И много ми се спи. Но надявам се сега, като изям това и като си спия кафето, да ми мине. Бебка и батко и сега ще ме взимат от работа. Колко е сладко Бебка да е тук и да ме взима от работа. И ще ходим на разходка на центъра някъде към НДК, ще вечеряме навън. Просто за това, че с нощи не можахме да вечеряме в Хепи. А не само за това, но като цяло, защото с нощи не успяхме да вечеряме никъде и тя яде просто KFC. Та сега ще я разходим. Гледайте един турист на НДК. За пръв път ли идваш тук на НДК? Да. Не си го виждала никога. Да. Тук пак има някакъв базар. Този път е базар на книгата. Както винаги. Просто се сменя името на базара и става на книгата пролетен, зимен, коледен, есенен и някакви простоти.
Дойдохме да търсим Не се сърди човече и някакви карти с загадки. Я кажи, каква книга си купи? Купиш. Някаква книга си купи от базара. За някакъв клас. За някакъв клас. Тук е много огромно всичко. Добъл също са хубави карти. А тия какви са? Тези истории. Да. Ама да не са на английски, на български са. На български са. Виж. Вижте какви са сладички. Какво виж, това съм аз. Това... Кое е сладко друго? Розовото. Това си ти. И да. О, вижте това какво е? Да, аз точно това гледах, пак са маркери, много са сладки. Нещо искаш ли? Я вижте я. Има много яки маркери. Ай, вземи си нещо. Ма колко е? Каквото искаш. То всичко е яко. Ми вземи си всичко. Дюнера. Той е като народна топка, ама с дюнери. Това е много яко. Я кажи къде си? Къде си? Не знам. Нали ти казах току-що? Не помниш буквално 10 секунди, пиле. Добре, това ти е първото идване на Витушка. И как е чувството? Ти първо ме пита дали искам сладолет и след това ми каза, че има рафи. Така, и ти ми отговори точно след това, че не искаш сладолет. И сега ми вика, ти не ми каза, че има рафи, затова ти казах, че не искам сладолет. Не вярно, аз имах предвид друго. Имах предвид точно това, което ти казвах току-що. Знаеш ли, нищо не разбрах. Да отиваме просто да ядем рафи, айде. Тръгвай. Ти тръгвай. Ти тръгвай. Не ти. Не ти. Не ти. Ти. Тири. Знаеш ли какво? Има едно клипче, дето като беше на 2 години и искаше да ти нося една кукла и викаше: ти отиди како, не ти, не ти, не ти. И накрая дойде майка ти и ти каза: мамо ти. Какво е да ще кажи? Сладолет. Какъв е? Дубайски шоколад и орео. А кажи защо е толкова огромно излязло от кутията, гигантско нещо и тече вънка? Я снимай и този сладолет. Този сладолет вече наполовината е изяден. На половината и тежи 1 кило. Беше, този сладолет в униката беше 4 топки, въпреки че казахме, нали, по 2. И по-малко. На нея аз си го поръчах и аз казах една малка топка орео и една малка топка дубайски шоколад. Жената взима тая кофичка, напълва я само с орео, мери го и след това отива да взима още толкова дубайски шоколад. Значи, загреба веднъж орео и загреба втори път орео и каквото отстрани имаше около лъжицата го сложи. Това са повече от 2 топки от единия вкус и после още 2 топки от другия вкус. Този сладолет тук е 400 грама беше. Когато и кажеш по-малко от двете, защото тя искаше да пробва от двата вкуса. Я го знам. А другия сладолет е 5-600 грама. А ти колко плати за тях? 18 евро. 18 евро Да. за тия 2 сладоледа, защото жената ти сложи 1 кило сладолет. Това е 36 лева за сладолет. Не мога да повярвам. Жената гледа да си продаде сладоледа и да си тръгне. Ако може да го изчерпа целия, да ми го даде само на мене. След малко сигурно ще изкара една такава купа за салата, огромна, или някаква тенджера и да сложи на детето вътре сладолед, защото май му беше малко това, 400 грама. Ти кога ще стигнеш до втория вкус? Никога. И все пак аз разбира се, че направих физиономия, защото аз не мога да си скрия физиономията. Аз и скандал можех да направя, но ядосването ми мина до там, че аз просто не си взех сладолет, а всъщност аз исках сладолет. Но вече ми се уби кефа и не искам сладолет. Направих една физиономия и двете продавачки разбраха, че има нещо. Ама нищо не казах. Просто излязах с лошата физиономия и с нищо друго. Кой ще победи? Аз. Аз ли? Не. Кой ще победи? Не знам. Аз. Не.
Аз. Ти си. Не. Дай ми зърчето. Айде да видим. 4. Сега ще бутна този. Скоро. Отидам на Плевен, където нашите запърва ще ми видят пръстена и сестра ми, и деда ми, и Бебка, малкото чудо. Бебка. И всички. И да ме виждате. Бебето ще пробва суши. Като малка си беше взела едно суши и се отказа и не искаше да го пробва, но сега ето накарах я да пробваме с пиле. И айде како? Можеш да ядеш с клечки. Еми как да го отделя? Ето. Фани го парчето. Абе, не е точно така. Е така. Айде. Да. Е, ти не си взе пиле. Лапни го и това. Така. Физиономията ти просто е велика. Не мисля, че ще го ям втори път. Мале, просто не знаете колко зле се чувствам в момента, защото вчера ви казах, че целите ми крака бяха мокри, докато стигнах до работа, после цял ден стях с мокрите крака, цяла нощ ме болеше гърлото и главата. Откакто Бебка е тук, спя по 3-4 часа максимум, спи ми се много. Отделно предишните дни ми се спеше, но и днес просто трагично. Сигурно е така заспивах за по някакви секунди над 20 пъти. Стоя си тук на масата и просто изведнъж аз съм готова да заспя на момента. Сутринта пих прахче, смуках хапчета за гърло. Сега пак ще пия прахче и просто се чувствам на нула енергия. Ама нула. Иначе бяхме извадили месо, което да сготвя, да има за утре, за обяд и за вечеря. Но аз просто се чувствам на нула. И затова си поръчахме хепи. Така или иначе, Бебка не яде от хепи, а искахме още първия ден. Утре ни е последната вечер тук с нея. Сами в следващата вечер идват майка и баща и те ще спят тук с нас. И в събота си тръгва. Днес сме сряда. Много ми е приятно да е тук и да си я виждам всяка вечер, като се прибирам и тя да ми се радва. И просто е много сладичко. Сега се къпе, оставила съм я там да се оправя сама. Четвъртък е, отново вали, косата ми е ужасна. Чакам Бебка сега да я докарат и ще снимаме днес с нея за Sunday Habit. Ще снимаме и дълги видеа, и кратки видеа. Вчера спах 10 часа и днес съм добре. Нищо ми няма, гърло не ме боли, не ми се спи. Всичко ми е 6. Да проверим колко си наблюдателен. Гледайте, остана някакви мазни петна по тавана. То се залепи. Това и го спали. Добре, ай. То почти. I give up. Ай, свали кравата сега. Аз почти успях. Тя ще падне с един тон. Ай, какво ти? За малко в кафето е това беше на класа. Това наистина е кравата. Брат, сега точно можеше да се стисне ръката. Това е най-трудното. Сега ще ми падне на челото. О, го успя. Давай, дръпни го. Уау! Къде си се скрила? Какво ще снимаш? С куишица. Бутер, ягодово масло. Мини дъмплинг. Бейби дъмплинг. Мини. Сирене. Прави ли се? Да. Беше супер. Отиваме на мола да ядеме. Да папаме нещо, защото детето цял ден не е ял и огладнял. Така е. И сега за награда за видеята да папа нещо. Мерим сандали. Търсим сандалите. Не са ли ти големи или как сте? Бе, по-добре големи. Ма дали ще може да ходиш с тях добре, ако си ти големи? Да. Я стани.
Защото ако са по-малки, нали? Са ти прекалено много големи. Ами честно, ти кажа, много Да, много са ти големи, ти ще се спъваш. Ягода? Не, да. Ягодка? А малинка? Или манго? Какво си купи, я кажи? Купих се сандали. Сандале. Мери само 2 чифта и си хареса веднага и излезнахме. Това е страхотно. Защото на мен днес не ми се обикаляше. Да, и по принцип на мен ми казват, ма не се спирай на първото. Ми ще се спирам. Що ми харесва, ще се спирам. Аз винаги се спирам на първото. А знаеш, ще разглежда в камерата, а не в лицето си. Знам. Оф, Ани, днес ни е последния ден сами. Утре вай ще идват и после си тръгваш в събота. Ще ми липсваш. На мен също. Ти пак ще дойдеш. Само с много отдавна. Много отдавна. След това. След много време ще дойда. Да. Разбрах. Сега се прибираме да готвим и да чистим, защото вашите утре ще дойдат. И трябва да ми помагаш пак за прането. Вчера да ми помагаш за прането. Да, защото не ми казва. Да, днес ще ми помагаш. Може би. Може би, Да. по-скоро не. За пръв път реже ногти на някой друг. Давай, Аз не мога да имам. давай ги. Ма спри да пишеш там. Аз не пиша. Давай, чакай да се съсредоточа. Това на маникюристите не им е лесно. Даже не знам как го правят. Те твоите ногти са станали като изкуствени. Заболали те? Не. Аз си монтирам нещо, тя ми реже ногтите. Ко си монтираш? Правиш си стори. Какво сторите гони, бе? Тапет си па. Тапет от стори си правиш. Не от снимка. Тикток ли? Да. Как мога да си правиш така? Много мърдаш. Бе. Добре, така искам, така. Аз ако бях маникюрист, сигурно щях наобратно да работя. Много са ти меки ногтичките. Така, аз имам 2 слоя ногти. А защо? Ядеш ли си кожичките? Не. Добре, чакай сега. Е, така искам да застанеш. Ръката ми. Не мърдай! Оф, издуха ми го в окото. Спри, не мърдай! Не се смей! Не се смей! Ще те набия. Що? Ще те резна, спри. А! После на краката ти чака. Не. Няма не. Не. Няма не. Ето, виж, готова ти е. Виж каква ти е като нова. Покажи. Гледай като нова. Я покажи другата ръка. Гледай. Абе, телефона ми. Виж каква разлика има. Да, голяма. С ногти и без ногти. Ужас. Как без ногти, бе? Дай другата. Не. Сега ще трябва да седнеш от тази страна. Аз пак съм с перфектното кокче. Както и да е. Леля и Войче утре ще идват и аз нямам време да правя вечера, защото ще се прибера от работа и те сигурно вече ще са вкъщи, примерно. Та сега правя един солен кекс. Ще пека цяло пиле с картофи за утре, което ще си изтоплим и ще вечеряме. Ще направя утре салата, примерно. За тази вечер изпекох крилца сладки с мед и соев сос и отделно филе в ерфрайера. Ще правя и салата за тази вечер, най-вероятно. Ето какво е в соления кекс. Тук има 6 яйца, кисело мляко, олио, бак пулвер и кашкавал, сирене, шунка и брашно. Всичко се смесва и се пече. И става супер вкусно. Дали ще стане хубаво, не знам. Надявам се. Ето беб какво ще яде за десерт. Взехме тази ягода да я пробва. Да видим дали ще й хареса. Харесаха ли ти крилцата? Да. Вкусно ли е? Да. Я да го видя вътре. Много сладко има вътре. Да. Хубаво е. Ето как помага бебенцето. Не съм бебе. 11 часа вечерта, но тя ще сгъне това цялото пране, докато аз сготвя нова манджа за утре и изчиста цялата къща. С прахосмокачка и чини. С прахосмокачка и чини и всичко. Много си сладичка. Ти си на кака помощника.
Виж какви хубави очи имаш. Пу-пу-пу. И също трябва да се изкъпа. И да се изсуша. И да легна. Да спи. Да спя. Маля, уникално вкусно се получи този солен кекс. Ето аз го пробвах тук. Много е добър. Много. Това тук, където се вижда и шунка, и кашкавал, и просто е... Що е какво? Значи играеме карти. Ядем краставичка с сол. И аз победих! За пръв път през живота ми. Виж какви готини чехли има там на дивана. Супер са. Ама да го дам ли? Какво искаш да даваш? Обясни пак картите. Добре, на коя боя ще играем сега? Това? На Каро? Да го дам ли? Давай сестри. Милото бебе. Петък е и е последния ден, в който бебка ще бъде с нас. Утре си тръгва. Но сега я чакам да дойде. Аз съм на работа, вече е обяд. И тя ще дойде да снимаме няколко неща. Взех един сандвич с пиле и е такава лимонада, понеже тя много обича лимонадата в KFC, която е с манго. Тази е с манго и маракуя, не знам дали ще забележи, не знам дали ще я хареса, да се изпие, защото аз няма да я изпия. Но сега я чакам батко да я докара и... Днеска не съм я виждала, вече ми липсва. Добре дошла! Знаеш ли кой е тука? Анди, да, ни са тука. Хайде да ходим да ги видим. Искаш ли? Хайде. Срам ли те? Малко. Но все пак им каза здрасти. На сила. Нали бе, каки? Моето пиленце. Какво ще снимаме? Бум чалендж. Кой ще спечели? Аз. Не, ти. Ето вече ни дават по телевизията. Вече първото видео е излязло с Пепка в канала на Sunday Habit. Гледаме го. Гледайте ни, ето ни. Мале. Яко. Започваме да слагаме масата, разпънахме я едва, защото има някакъв проблем с нея. Не се разпъва хубаво много. И ето сега почваме да режем луканка, да слагаме, ето Бебка ще слага маслини. Ма що една по една? Вземи купичката и сипи и в двете. Айде сипвай. И така, аз започвам да правя салата. Не мога го сгъна правилно. Какво правилно? То няма правилно, както го сгънеш. Така, айде слагай. То чипс няма да е там, ама. За сега. Готова ни е масата за сега, нали? Ето, една салата с зехтин, една салата без олио, защото аз мразя, но тази е с лук, тази е без лук. Това е соления кекс, който с нощи правихме, маслинки, бебето подреди луканка, браво каки. За нея краставичка, после пиле с картофи. И ето още една салата, която Вуйчо ще си обкуси, защото той си има специални претенции за сол, олио и така нататък и оцет. Ето пилето се стопли току-що. О, камерата се изпоти. Чакаме ги да дойдат след 2 минути. Ти вълнуваш ли се за мама и тати? Искаш ли да ги видиш? Да. Много? Да, разбира се. А това, че утре си отиваш? Тъжно ли ти е, че утре си отиваш? Да, разбира се. И на мен ми е тъжно, как и много те обичкам, пиленце. След като го ядисаш, какво след това? Вкусно ли е? Да. Бебка си тръгна сутринта рано. Аз се наспах, чисто нов човек съм, изкъпана съм, изправих си косата с една рокля съм и сега с мъжа ми за пръв път сме на брънч. Все още не сме да отишли, но там ще ходим много в мост в кафе 1920. От толкова време никога не сме били на брънч. Никога! Защото се закусваме в нас, да знам. Ама не иска така се случи. Винаги ям ето този сьомга тост. Абсолютно винаги. Даже не знам другите неща на какво имат вкус. Ето това е моя сьомга тост.
Те са две филийки, всъщност много черни филийки. Имат си гуакамоле, това е сьомгата. И тук си добавих едно поширено яйце. Този път казах да ми е подсладено, защото всеки път е неподсладено. И този път също е неподсладено. И сега ще питам дали имат някакъв сироп да ми сложат. Тези палачинки той си ги поръча. Аз не съм по сладките закуски, но все пак ще ги пробвам, де. Това харесва ли ти? Кое? Е това. Да, не е лошо. Преоблечена съм. Получих си новите дрехи, които си бях поръчала от един сайт. Половината са гадни, ще трябва да ги върна. Поръчала съм си някакви, примерно 3 размера по-широки, влачат ми се толкова крачолите. Ние блузи, деца, много зле. Но това е от тези, които са добре. Това даже е боди и с една пола съм дънкова. Та сега отиваме на кино и ще гледаме Майкъл Джексън. То вече доста време мина, откакто излезна този филм, но ние искаме днес да отидем на кино и нямаше какъв друг филм да гледаме, затова ще гледаме филма за Майкъл Джексън. Ние двамата не сме фенове, даже сигурно аз знам 2-3 песни само, ама както и да е. То го харесват и хора, които не са фенове на Майкъл Джексън. Брънча днес е от вкъщи. Това не е френски омлет, ама един като българска кръчма омлет с филийки. Това е за мен, аз имам тук малко сьомга и не знаете какви са тия неща. Това изобщо не се разсипва мед. Имаше съвсем малко по бурканчето, сипах си тук кафето, сега е така ще направя. Пресипах си го в чашката и сега си слагам мляко. Все пак меда е домашен, изобщо не може да преходстваме за глупости. Днес е неделя, за последно се включвам. Слънцето още вчера си замина и да ви кажа, доста ми е тъпо, че я няма. Странно ми е, че я няма. Тя беше тук цяла седмица. Но както и да е, днес готвих, чистих, буквално основно почистване на цялата къща. Ето всичко е подредено. Даже измих терасата и вече започвам да простирам на терасата. Измих каквото можах, всичко измих. А мислехме днес да отиваме да се разхождаме някъде. То вече е 6 часа вечерта. Най-много да отидем да напъсваме. За филма с нощи да ви кажа, филма за Майкъл Джексън беше уникален. Аз нищо не знам за него. Знам от 2-3 песни, знам как изглежда през годините. Някакви слухове, които съм чувала, нали, от интернет. Обаче филма беше супер як и май би трябвало да има втора част все някога, защото той до никъде не свърши. В смисъл не му беше това целия живот. Така че ако не сте го гледали, да, гледайте го със сигурност. Аз ви казвам чао, благодаря, че гледахте, абонирайте се, харесайте видеото и ще се видим следващия път.